Тази седмица предстоят нови супер триелози, по времето на които ще се опитаме да намерим решение, което да бъде одобрено от земеделските министри на 28 юни, каза Линс по време на дискусия в комисията. Според него, при неформалния аграрен съвет преди седмица в Лисабон, участниците са показали воля да сложат точка на преговорите. Тези разговори между парламент и министри продължават вече близо месец, като двете страни търсят пробив по най-важните въпроси относно сълскостопанската политика на Съюза. В същото време природозащитни организации обвиняват политиците, че не са достатъчно амбициозни по темите екология и опазване на климата. Позициите на парламента и Европейската комисия се различават най-вече по въпроса за стратегическите планове. Според Петер Яр, докладчикът по регламента за стратегическите планове, 90% от темите са затворени тази връзка народните представители дадоха ново предложение, което има за цел плащанията по ОСП да бъдат обвързани по небюрократичен начин със социалните условия на труд. Ако участниците в триалога успеят да се споразумеят новата, обща селскостопанска политика ще влезе в сила на 1 януари 2023 година, след като всички държави са представили и са получили одобрение за своите стратегически планове.